Привет на всички от екипа на Херабуна България. В началото на сезона дългоочакваните продукти с високо качество от азиатската магия ще бъдат достъпни за всички. Извън рамките на традиционния стил ще има уникални продукти за всички стилове в риболова. А сега настъпи момента за нашата томбола. Първият изтеглен ще се здобие с върица за Херабуна, а вторият с ваучер на стойност 100 лева, предоставен от нашите приятели от King Fishing. Нека разберем при кого отива върицата. Пламен Георгиев. Честито на Пламен. За Пламен отива това уникално, леко и балансирано биво. А сега втория късметлия. Пламен Желязков. Ето го и печелившия от нашата съвместна игра с Херабуна България. Името му е Пламен Желязков. Той печели 100 лева ваучер, който може да усвои тук на място или от нашия сайт. Нека да се свържи с нас на посочения телефон. Ето тук е посочения телефон, но все пак ще го кажа допълнително: 0883 91 0479. Работното ни време е от вторник до събота от 10 до 18 часа. Честито на Пламен, да е жив и здрав и да си пазарува каквото прецени той по негово усмотрение. Нямаме лимити. Това искам да ви кажа. Нашите приятели от Херабуна продължаваме заедно да работим. На тях желаем много риби и успех. Здравейте и от мен. Решихме да изненадаме още един от вас с уникалните ароматизатори, които ще му донесат невероятни успехи през следващия сезон. Нека да видим кой е той. Николай Николов. Честито! Риболова е болест, която не се лекува, а само се засилва. Пожелаваме ви приятни мигове през следващия сезон.